100 лева от Качапарата община Мълцарито. Да е жив и здрав. 50 лева от Самурай. Който го уважава, 30 секунди един ключек. От началпарата. Да е жив и здрав. За тебе, мой куче. 3 секунди, но куче си за него, да няма сърдени. Айде! Да сте живи, здрави, куче. От Deutschland, от Германия, срещу камерата за стани. А така. От Евгений. 20 евро. 40. 60. 80. 100 евро от Евгений. 120. 140. 160! Ха-ха! 150 евро от Евгени! 10 почваме от Людмил! 30 и 20, 50! 50 евро имаме от Людмил и 150 евро от Евгени! Да са живи и здрави! Една музика, Атанас да иде със семейството! Има шапа! Иличо е при мене. Два лева камера. Два лева за оркестъра. Камерата върни малко. Два лева за оркестъра. За малко, за малко. 20 лева за викача. 20 лева за викача. Да е жив и здрав Иличо. 40. Ключен, кой да излезе? Неговото семейство, майка му, баща му, бошна му. На вас е ключек. We'll be right back.
prvenstvo, 200 leva пари да се живи и здрави. Всички на място да останат. От семейството на Лелето, от Болзелис. 200 лева пари, да е жива и здрава. Ключек. Да са живи и здрави! Заповядайка! 60 лева от Асан! 60 лева от Асан! От братовчета на Мирен! Да са живи и здрави! От братовчетката на Мирен! От патата 60 лева! Да са живи и здрави! 30 секунди един ключек! Нека да се съберем да равен ту съм от кем не мога. 50 лева от гошите, Снежна. 50 лева от гошите от Снежна, да е жив и здрав. Ургал Мишин. Само камерата искам, 10 секунди. Добре, гречи. Така. Да пристъпим към дараването. Така. От Истито, от братовчета на Гошо. За сега 50 лева. Гошо със семейството си качек.
Ахметтен, водача Ахметтен, от двойчето на Мейре, 200 лева пари, да са живи и здрави. Не може да дадат, в чужбина са хората, няма ги. От братовчетката на Мейре и на Гошото. И двете страни, ба? 100 евро пари! Бозвен и Блъскало, Цониво, на Дансинга, може и на място. За Христо, Параба Мас! За хора! От комшиите, от бати Веско и от семейството му, два плика, да са живи и здрави. 100 лева пари. Иди български кучек за тях, момчета. Айде, живи! Айде, бати Веско! И за една ганда, от бати ми Ивайло, от Провадия, 50 лева пари, да е жив и здрав. Уско! 50! Гошето, са жена си. И Личо са жена си и неговата жена на Дансинга. Хайде, 50 лева до тук, Уско! Хайде!